Искате ли да печелите още пари с Oriflame? Сега има нов лесен начин да достигнете до много нови клиенти и каталог. Споделяте го бързо и лесно по имейл или в социалните мрежи. Клиентът разглежда каталога, добавя продукти в пазарската кошница. Поръчката се изпраща на вас и вие просто трябва да одобрите поръчката във вашия профил в сайта на Oriflame. Удобно, нали? Хареса ли ви? Ето как да започнете. Влезте в моите страници и кликнете на иконката за споделяне на каталога. Създайте своя личен линк. Изберете как искате да споделите. Можете да изпратите линк по имейл, да го публикувате в блога си, да го споделите в социалните мрежи. Ще получите имейл, когато някой поръча през вашия e-каталог. Отидете във вашия профил в сайта на Oriflame и одобрете поръчката в пазарската кошница. Когато получите поръчката, ще я доставите на клиента си. Лесно е, нали? Отидете в моите страници и започнете да споделяте вашия e-каталог сега.